Приятели, здравейте! В днешния епизод на Търговски умения ще отговоря на въпроса: трябва ли да му е трудно на един търговец? Почти съм сигурен, че този въпрос може би е зададен от някой от нашите стажанти от стажантската програма, но разбира се, възможно да е от някой друг колега търговец, който се опитва да се развива в тази прекрасна професия. Ще отговоря на този въпрос веднага след като ударите им палец на това видео и се абонирате за моя канал. Сега, приятели, истината е, че трудности са знак за победа. Това е. Кратки отговор. Имайте предвид, че единственият начин човек да се развива е да излиза от зоната на комфорт. И също така, единственият начин да се развива е да се поставя под контролиран стрес. Това е друг начин да изразим излизането от зоната на комфорт. Как това е? При спорта е така, при метода на Вим Хоф е така, при гладуването е така, при всички такива форми, които доказано дават някакъв добър резултат. Поставянето на човек в контролиран стрес винаги дава положителен резултат за неговото здраве, психика, израстване и така нататък. Ако няма съпротивление и напрежение, няма растеж, няма развитие. Също е в търговската професия. Тук не е идеята сега, разбира се, дарен търговец да го съсипваме, създавайки му безобразни условия на работа. Не е това идеята. В този смисъл идеята на търговецът му е трудно, но да е контролирано на тая трудност. Тоест да не е невъзможно трудно. Тъй като съм го виждал и другото, някои колеги практикуват метод, в който просто хвърляте така цел на улицата и се оправи. И идеята е, ти е максимално трудно, даре, ама това вече граничи с да те хвърлят от самолет без парашут. Нали, имаш шанс да оцелеш, ма колко е този шанс? Трябва да паднеш или в езеро, или в море, и то зависи как ще паднеш, нали? Или на някой бор, примерно така по правилен начин, само да се натрушиш, евентуално да оцелеш. Така че не е идеята условията да са безобразно лоши, идеята е да са контролирано трудни. За да може все пак търговецът да се научи да мисли. Защото и другото също не работи, ако му създадат някакви прекрасни условия на търговеца. Това сме го правили понякога в нашата организация от време на време, виждал съм го при много клиенти, в момента го виждам. Как създават някакви изключително добри условия на търговците и те лека по лека не се развиват всъщност като търговци, а по-скоро като касиери. Нали, защото просто прибират поръчки, тъй като компанията се е свършила изключително добре работа на тема, примерно, продукт, на тема маркетинг, на тема реклама, на тема имидж и в един момент търговец просто прибира едни изделки. Така че, да, е кратки отговор. Трябва да му е трудно, но разбира се, трябва да е контролирано трудно. Да не е безкрайно трудно. Между другото, който го интересува тема с търговията, ние имаме телеграм канал напълно безплатен, казва се хаштаг търговски умения. Колегите ще ги помоля да сложат линк в описанието на нашия телеграм канал, заповядайте в него. В него ние споделяме най-различна информация на тема търговия. Това го прави основно колегата Владо Ников и някои колеги от неговия екип. Аз пускам от време на време неща, както и други колеги от Българска образователна кибернетика. Там също така от време на време пускаме и кратки видеа на различни теми, пак аз, Владо Ников, които ги няма в YouTube и ексклюзивно ги пускаме само в нашите телеграм канали. Не, че не стават за YouTube, просто понякога има неща, ако искаш да споделиш, видеото да не е толкова обработено, звука може да не е най-добрия, нали знаете, някой път човек просто да сподели нещо. Сега, стига вече с тия видеоредактори, така, не може всичко да минава през някаква обработка да е перфектно, затова е така просто спонтанно споделяме някакви неща. Така че ако искате да участвате в това споделяне, заповядайте в нашия телеграм канал. Той е частен, т.е. вие ще бъдете през след одобрен от администратор. Надявам се да не се сърдите за това, някои хора се чуят, що е така, защото искаме, приятели, да имаме подбрана аудитория. В крайна сметка ние полагаме усилия с колегите от Българска образователна кибернетика и сме разбрали от опит, че една капка катран може да развали касата смет, затова държим да под някаква форма да сме в контакт, да се познаваме с всички хора в нашите телеграм канали. Те не са безкрайно големи, имат от по няколко стотин до няколко хиляди човека. Ние не държим да са безкрайно големи. Бавно и полека въпросът е да общуваме с правилните хора. Ако вие мислите, че така това ще ви е интересно, да видите как си общуваме там, заповядайте в нашия телеграм канал. Така да се върна на въпроса на колегата. Дали трябва да е трудно търговеца, приятелю? Трудности са знак за победа. Това ти го гарантирам. Важно е да се предаваш и важно е да си осъзнат. Важно е да следваш методика, която си сигурен, че работи. Тоест да има методика, защото ако няма методика, значи някой просто да размотава и не знае какво да направи, за да те развие. Има много такива колеги, които са много добри търговци, но нямат педагогически подход. Те нямат методика, чрез която да могат да създават търговци. Не е едно и също, разбирате ли? Не е едно и също човек да има все едно заслуга и да има реализация. Това са различни неща. Има много добри футболисти, но не всички стават за треньори. И респективно има треньори, които не стават за футболисти. Така че имайте това предвид. Винаги трябва да се обучавате от хора, които имат методика. Тя да е ясна, видима, измерима
конкретна, нали, както е в съвременния свят. Ние сме цивилизация на научния подход, не на мистиката, така че не трябва да има мистика, трябва да има ясна методика, ясни параметри, ясни числа и ясен резултат. Това от мен по тази тема. Който е останал до края на това видео, сега е момента да напише бисквитена торта с какао с канела. Много благодаря, съжалявам, че по някой път дрънкам глупости, но аз наистина много обичам да се забавлявам. Силно вярвам, че човек трябва да се забавлява докато работи, иначе по-скоро няма смисъл. И затова някой път такава каня да пишете някакви неща. Аз наистина мисля, че ще освежавате ежедневието на човека. Ако и вие мислите така, напишете един коментар, бисквитена торта и какао с канел. Всичко добро ви желая. Чакаме в нашия телеграм канал, който е в описанието. И не забравяйте да гледате този подкаст, който заснеме с Цветан Радушев на тема търговски умения. Всичко добро и до скоро!